втората Черноморска конференция за сигурност, на която България и Украйна са съвместни домакини. Виждам министъра на отбраната, който е направил изявление пред журналистите. Нека да го чуем. Първо, ситуацията в Черно море не е спокойна въобще. Северното Черноморие е театър, морски театър на война. Там се водят военни действия. Чухте и от изказването на министър Колеба, че използването на дронове е принудило руския флот да се изтегли максимално далече, което значи, че потвърждава се, че това е театър на война. Не можем да говорим за черноморска сигурност, докато руската агресия в Украйна продължава. Ние, да, сме засегнати от тази ситуация, тъй като използването на морски мини от двете страни в тази война, те понякога се освобождават от закрепванията и почват да плават свободно и представляват заплаха и за корабоплаването, и за нашите пристанища. Мисля, че посланник Йосторг, който ще говори в следващия панел, ще съобщи една новина, но аз мога да я кажа за българските... на българската общественост, че той ме увери тази сутрин, че турският парламент е ратифицирал меморандума за MCM Black. Това значи, че морската група за борба с мини между България и Румъния има зелена светлина и може да започнем да осъществяваме практически изпълнението на това споразумение, тъй като те се нуждаеха от ратификация и ние за това до сега само извършваме предварителна координация, но вече ще започне и военно планиране и, както знаете, по споразумението са предвидени по две активации в година. Нашата цел е по този начин със съвместните усилия на трите страни да не допуснем да се получат ситуации, трагични ситуации, евентуално от такива мини. Това ще бъде добре и за корабоплаването, и за туризма, и за нашето население, рибарите, които това е част от техния, така да се каже, доход, да извършват риболов свободно и спокойно. Господин министър, какво се говори по тази стратегия за Черно море, което Съединените щати обявяват така от едно известно време, че се пише, че се създава, че се прави? Какво се говори с българската страна този въпрос? Първо, въпросът за стратегията по Черно море. Ние сме много благодарни на правителството на САЩ, на Конгреса, че е сериозно обърнаха внимание. Аз се занимавам с сигурността в Черно море от много години и когато бях в НАТО, трябва да ви кажа, че тогава, когато имахме стратегическо сътрудничество с Русия, това е до 2008 година, не се смяташе, че има някакви проблеми със сигурността в Черно море. Още от министъра на отбраната генерал Запрянов, гледайте в новините, поглеждаме към темите, които предстоят до 12.